Вече минаха 5 години от управлението на ГЕРБ в София. Специално на Бойко Борисов, защото всички разбираме, че не е Йорданка Фандъкова. Бойко Борисов продължава да управлява града. Всички помним, поне ние, обещанията. Този завод трябваше да бъде готов в 2007 година. И София трябваше да бъде като Виена, ако си спомняте. След това трябваше да бъде 2009 година готов. След което беше направена първа копка тук на това място и премиерът, днешният премиер, обеща, че за 15 месеца този завод ще бъде пуснат в експлоатация. Днеска имаме всички основания да отбележим това голямо събитие за столичани, което впрочем струва изключително много на всички данъкоплатци, защото ако не си спомняте и не знаете, над 100 милиона лева на всички данъкоплатци в България са дадени за некадърността на Софийската управа. За това, че няма никакъв напредък по изграждането на интегриран завод за преработване на битовите отпадъци и балите продължават да бъдат извозвани в различни общини на България, за което държавата им даде над 100 милиона лева. Това е цената на една некадърност или на корупционни интереси, защото от 2005 година си спомням, че валяха предложения за да се построи завод. Явно някой на някого нещо не е дал, за да няма завод, а да имаме, за съжаление, само този макет. А колко как помогна правителството, за да се стигне до това? С какво? Сегашното правителство, ние виждаме, че с 200 лева подпомага. Това е подпомагано от страна на БСП всъщност. Възпятвало правителството и вашето управление изграждането на завода, както преди малко обвинително. И тези циркаджи. Вижте, аз си спомням, че когато столицата беше зарината на Луковци, с тези бали, пирамидите, които се виждаха и от кацащите самолети, Столичната община се обърна към правителството за помощ. И тогава, въпреки че това не беше наше задължение, потърсихме начин и влезахме в преговори с общините Пловдив, Карлово, Силистра, Харманли, Ловеч и срещу много големи пари от страна на държавата, с трудни решения на общинските съвети, повечето от тези общини се съгласиха да приемат битовите отпадъци на София, за да не се задушават софиянци от тази смрад. Както знаете, голяма част се извозват в тези общини от балите. Те продължават да се извозват. Преди две седмици в едно предаване премиерът господин Борисов каза, че вече не се извозват бали от София, че всичко се сепарира. На следващия ден в Ловеч цъфна поредната порция балирани боклуци от столицата. Това е истина. И по този повод искам да ви кажа, колеги, за съжаление за тази пародия се крие една жестока истина. В момента България е с висяща процедура за наказание от страна на Европейската комисия. Знаете, че сигнализирани съда в Люксембург за наказателни точки срещу България. Всъщност Европейската комисия в момента проявява чудваща толерантност и добронамереност спрямо българското правителство. Толкова доколкото замрази за известен етап развитието на тази процедура, защото повярва, че завод ще има. С днешна дата комисията в отговор на мой парламентарен въпрос и към комисаря Барозо казва, че не харесва начина, по който е избрана технологията, тя е прекалено скъпа и прекалено нерентабилна и ефикасна. Комисията се втрещи от факта, че трябваше да бъдат извозвани въпросните брикети чак до Варна. Може да се представите за какви транспортни разходи става дума. Комисията има определени съмнения по начина, по който беше избрана фирмата, която е компанията, която трябваше да строи завода за преработването на тези суровини и на тези отпадъци. За съжаление, отдавна искам оставката на Нона Караджова, защото това е един български министър, който се опитва непрекъснато да заблуждава българските граждани. Най-малкото с начина, по който се отнася към сметището в Суходол. Ако човек следи нейните изказвания, сметището в Суходол е една черна дупка, в която непрекъснато се разширява и събира се нови и нови отпадъци. Истината е, че след многобройни жалби на български граждани, на 2 юли ще има делегация на парламентарната комисия по петиции и жалби на Европейския парламент, която ще бъде в Суходол и която наживо ще види докъде в кавички стигнаха успехите на правителството и общината по отношение на обработката на отпадъците. България е наказана за нарушение на директивата за отпадъците, по-точно на член 5 от нея,
във връзка с създаването на интегрирани комплекси за третиране на отпадъци. Това е с днешна дата жестоката истина. И преди малко, тъй като дочух и аз, че колегите ми от ГЕРБ обвиниха правителството на тройната коалиция, бившото правителство, нека да ви припомня факта, че тогава един точно това правителство отпусна и 5 милиона лева за депото в Шишковци, ако не се лъжа, само и само да се поема част от Софийския боклук. Независимо от това, че по всички български и европейски закони, общините са тези, които трябва да се погрижат за обработката на отпадъците и да гарантират здравето на хората, тогава правителство с риск за това да бъде осъдено и от българските правораздавателни органи, и от европейските се намеси, само и само да не затънем до гуша всички боклуци. Благодарността с днешна дата е ясна. Независимо от всички тези въпроси, независимо от всички тези проблеми, ето това е резултата, който виждаме днес. Това е жалко, защото аз прогнозирам, че Европейската комисия съвсем скоро отново ще отвори наказателната процедура за България. Господин Станишев, кандидат мета на София тук и това е естествено, но случайно да сте довели кандидат президента. Това не е работа за президента, той има съвсем други функции. Но бъдещия кмет на София, който вярвам, че ще бъде Георги Кадиев, за съжаление ще трябва да има толкова много работа, няма да има един спокоен ден, като имаме предвид от какво ниво и с какво наследство ще трябва да се захване. А вашия кандидат президент кой е? Той е лично вашия. Той ще бъде обявен юли месец. Ама вас като лидер, кога заставате? Имате ли си фаворит? Фаворит е този, който ще спечели. Кой е той? Той ще стане ясно по-късно. Добре, кои са кандидатурите на БСП? О, има много кандидатури, които са издигнат, но това не е темата на днешното събитие. Това ще си говорим отделно, ако ви интересува. Така. Водата не е мачка, трика, колко моя. Благодаря. Толкова време да търпя.